Сребърният пръстен на поета Кирил Христов, който приживее бил неотлъчна част от палеца му, вече е част от музейната сбирка на училището, носещо неговото име. Той наскоро е откупен от правнука му и е дарен на учебното заведение на връх патронния му празник, споделя директорът господин Балакчиев. Това е една семейна реликва, сребърен, с ахат. И хубавото е, всъщност, по-скоро за мен е така, беше изненадващо, че Владимир пожела да го подаря на училището. И ние имахме възможността точно в дните, когато празнувахме патронния празник на училище, да го покажем на децата, на нашите ученици, да го покажем на нашите гости. Музейната сбирка, посветена на поета, е събрана предимно от дарения от неговите родственици през годините. Тук може да се види пишеща машина, на която е творял Кирил Христов, стенният часовник, който е закупил от Германия в началото на миналия век, посмъртната му маска, първите му преводи, писма и авторски книги. Господин Балакчиев разказа, че малко преди да дари пръстена, правнукът на поета е дарил и 6 портрета на дядо си, които са били окачени по стените в столичния им апартамент. Някои от тях са тук в тази музейната сбирка, други сме ги поставили най-големият в централното фоайе на училището, други пък имаме долу в конвертната зала, т.е. те са вече, така да се каже, на по-късно място и са достъпни за децата. Директорът на учебното заведение сподели с гордост, че причината да съберат музейната сбирка е, че основно училище Кирил Христов е единствената институция в страната, носеща името на поета, и за това се чувстват морално отговорни към това той да се почита, а децата да бъдат добре запознати с творчеството на именития си съгражданин.